времето активно се развали. Излезе вятър, студен, от одеве веслеца се виждаше, сега там вече може и да вали. Ето тук отзад се вижда малко част от язовира, но общо взето нашите синоптици познават, за разлика от едни други времена, когато казваха неща, които подобяваха на играта тук има, тук няма. И затова ще да се прибирам. Айде стига.